Лозенски манастир Свети Димитър. Горни Лозен е от селищата, които са известни със своите многобройни църкви, параклиси и оброчни кръстове. Горни Лозен, обединено с село Долни Лозен, представляват най-голямото село в България с 6300 живущи в двете обединени селища. Селата са в подножието на Лозенската планина, която е завършек на Средна гора, и поради близостта си до столицата са много добре благоустроени и с достъпен транспорт. По традиция за уредбата и благолепието на храмовете в двете села от далечни времена се грижат отделни фамилии, които са възприели обгрижването им по наследство до ден днешен. Село Лозен и покрайнините му са приютили манастирите Свети Спас, Свети Павел и Петър и манастира Свети Димитър. Храмът Свети Димитър се намира в покрайнините на селото и е с голяма прилежаща площ, дарена от християни. Намира се на първия завой, водещ към Горни Лозен. Съвсем скромна табела показва посоката, която трудно се забелязва за неподготвен посетител. Има спомен в местното население, че на това място някога се е издигал манастир, разрушен по време на турското робство. Няма точни исторически данни за първоначалното построяване на манастира. Сегашният му вид, в който съществува, е построен през 1932 година родолюбивия християнин Алексо Къшов от селото. Алексо и неговото семейство дълги години се грижат и поддържат със средства църковния имот. През 2012 година църквата е обновена, отново с дарения на миряни и официално осветена от негово светейшество патриарх Максим и Софийския митрополит. Манастирът е кръстен на Свети Димитър Солунски, който е светец, пострадал в името на вярата в началото на IV век по време на гоненията на християните. Той е бил римски проконсул, но открито проповядвал християнството. Той успял да обърне във вярата много езичници, а след това мъжествено приел мъченическия венец. Светият е живял в гръцкия град Солун, но се ползва с особено почитание във всички славянски народи. Главните светини, свързани с Свети Димитър, се намират в Солун, в Гърция, в църквата, носеща неговото име. Много храмове носят името на светеца. Само в Гърция те са 547. В България най-старата средновековна Търновска църква носи името на светеца и се намира във Велико Търново. Други църкви, носещи името на светията, са в село Паталеница, Пазарджишко, както и в село Свирачи. Свети Димитър Солунски се почита като покровител на военните. Неговата икона помага на всички, чието професия е свързана с военното дело. Неговият образ олицетворява обичта на светиите към Отечеството. Проект Софийската Света гора се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община, програма Европа 2024 година от Сдружение Мост.